Това видео ще разгледаме как да направим един от курсовите проекти, които имаме, а именно обратно броене. Ние сме го коментирани в часовете и сме обсъждали различни подходи, използвайки set timeout, но в това видео ще видим как да използваме чат GPT и да го напишем буквално с минимални знания по JavaScript. Имаме отделно видео, в което обясняваме за ChatGPT как да се регистрирате и как да стигнете до тази страница. Затова това, което аз ще направя е директно аз ще отворя този AI Tool и ще копирам директно описанието на проекта, което имаме. Преди това обаче, това, което написах е, така да се каже, дадох контекст, че всъщност разработваме училищен проект и искам да бъде направено на HTML, CSS и JavaScript. И освен това ще се опитам да го форматирам малко по-смислено, а именно изискванията да са първо при попълване така, след това това ни е второто изискване, имаме трето изискване и четвърто изискване и нека да видим какво ще стане. Така, то започна да ни генерира текст. Това, което ще направя е, ще отида в Visual Studio Code и тук вече имам зареден празен проект и това, което ще направя е, ще създам index.html страница, ще си създам една styles.css CSS файл и ще си създадем скрипт файл, JavaScript файл. И нека да видим какво ни е генерирало, като съответно ще затворим и това Visual Studio. Нека да видим сега какво ни е генерирано. Така, ще копираме HTML файла. Ще го сложим тук. Виждаме, че имаме Style CSS и Script файла. Нека копираме сега стиловете. И последно скрипта. Първо ще видим какво се получава директно ако стартираме проекта и след това ще видим дали е необходимо да дебъгваме или да модифицираме нещо. Така, въведете време. Да речем, че въвеждаме 4 часа и така. Изпробвах дали всъщност е валидно. Добре, ще въведем 4 часа и 20. Ако натиснем старт и започва да ни се отброява, би било хубаво да имаме бутон пауза. Я да директно да поискаме и един бутон пауза. Да видим сега какво ще стане. Виждате, имаме обяснение, което всъщност е най-ценното. Копираме файла. Добре, в случая ни даде само да променим скрипта. Нека да отидем и да си копираме новия скрипт. И pause countdown, stop countdown и reset countdown. Нека сега да видим. Ние всъщност имаме само един бутон, който е старт. Тоест това, което може да се направи е да се добавят старт. Може да сложим. Нека отново да видим. Имаме за стоп и за пауза.
Всъщност ние нещо объркахме. Сега, както обикновено става, нещо не е както трябва. Така, ще ни трябва малко време очевидно, за да видим какво стана. Сега в случая това, което аз ще направя е тук ще върна малко назад нещата, да видим какво всъщност копирах, което не трябваше. Така, върнахме се към оригиналното съдържание. Старт и започва да отброява. Тук ни казва, че Style CSS. Всъщност нещо не са заредени. Явно съм сбъркал Style и да, името на файла. Нека все пак да отида и да го оправя това нещо. И нека да изключим този мобилен интерфейс поне за сега. Така. Въвеждаме 4 минути, натискаме старт и то почва да ни го отброява. Супер! Но това, което всъщност ние искаме, беше да имаме и пауза. Нали така? И това, което ни беше обяснено е, че трябва да си добавим бутони. И да си копираме ето я да видим сега. Така ще стане. Я да видим сега пак. Ще се наложи явно малко да влезем в логиката на нещата, да видим как все пак те са го имплементирали. Те използват set интервал. Тук се присвоява, това е поинтър начин, по който ние може да хванем референцията, която се връща тук и след това clear интервал използват и clear интервал. Аха. Всъщност reset countdown ще е display stop. Всъщност в нашия случай старт и стоп играят едно и също нещо, тъй като след това ние не връщаме броенето. Я да видим сега, да се опитваме да разберем. Имаме тук Reset Countdown и тази функция към момента не съществува. Тоест, да видим сега. Стартираме. Стоп всъщност е цялостния ресет, да. А това, което е проблема с паузата,
е, че бутона старт трябва да е отново активен. Ако натиснем пак пауза, нищо не се случва. Значи единственото нещо, което трябва да направим, е да видим как отново да пуснем паузата. Тоест след като сме натиснали това нещо, което обаче зачиства интервала, на нас тук countdown, я да видим. Да, остава да дебъгнем и да разберем как да направим паузирането. Но другия вариант е директно да кажем на ChatGPT, пауза бутона трябва да може и да след пауза. Всъщност да, това, което правят, аз сега обърнах внимание, е, че те реално създават бутоните през код. Ето, който много бърза и не си чете правилно какво му е написано, забелязва. Така, това, което аз ще направя всъщност е, ще взема скрипта, който току-що ми беше генериран и ще коментирам ето този код и ще добавя този новия код. И понеже видях, че ето по този начин те създават бутони, това, което аз ще направя е, че ще махна този код. И нека да видим сега какво ще се случи. Да, но не става нищо.